правиш там? Да, вече малко операторско майсторство. Не се навеждай, като изпълняваш хватката. Поставете ремъците върху средата на пагона. Защото поне 2 минути си трябва да се да. За да може да се подава на това, да се вземе защото да не прекаже нищо, по-може да пестим време. Можем да минава. Тогава бяхте детенце. Заслушах се едва след като чух, че сте дъщеря на господин Кабораячи. Извинете, кой сте вие? Не е важно кой съм. Достатъчно е да знаете, че ви познавам от вашето детство. Може да говорим насаме. Заповядайте. Бих казал и ние да си вървим. Почва втория преход. Всъщност, същинския първи преход от пешия марш. Маршрутът ни преминава, както виждам, тази сутрин на част от хората не им стигна времето в 7 часа с резерв от 3-4 минути да си бъдат разправени. А това така трябва да се получава. Особено в следващите преходи, където и умората съвсем естествено ще бъде по-голяма. Имаме прогнозата за времето за днес, изпратена от метеоролозите от Долна Митрополия. Тя е следната. Много голямо стратегическо място. Това се дава само за 1 минута.
може сърцето малко. Ева, я подирай. Тук, назад. Що ма съм спел, виж ти? Командата на похода, айде. Сватбата, она не ми даеш да гърме. Казвам да му гръмна. Той в ресторанта не снимаше и точно. Но време на време, така се бързо. Нагорите на сватбата на някакви форми. Да ни бете лъкали и да не легаме по... О, Кире, камен си легал. Няма абсолютно стани, бе. Си повзявано. Ете, дай гласа, че ритма. Баба стана, днес ще трябва да паниш. Какво е било тук на време? Какви ракии с пило, какво нещо? Като се знаете, не отгоре на високата там тръпчинка. Да. Викат, давай 3 дневка. Казана, добре и те пият. Той или той? Ама и народът вече знае. Браво да ви кажа. Як беше? Всички бяха, айде я, ако сега, айде. Куки. Моля ги, безпомейте като Децата имат ли? Лошо научила. Ще кажеш на дъщерята го стяга. Да кажеш на дъщерята го стяга и той няма да види. Минал да го нас, министър имаш. Един час няма да ме. Абе, с спас масата ли баше? Джо, как е водата, Джо? Окей. Колко що? Майна чашката си стигне, жадам такива змеи. Айде, чай, че някой си е играл с нощ с апарата и сега не знам лентата превъртена ли е, не е ли превъртена. Как го чу? Малък ма вреден. Добър това е. Оло, печен. По-не печен. Тук началника му стага. Той беше.
Защото аз имам моят дядо на 111 години и живял на майския държава. И ти да ще кажеш. И ти приказвам. Кажете до утре, до други ден. Кой ще напосреща тази година? Ами то пък другите, но има някой. Кой знае дали ще има? Да сте здрави, да сте. Айде, довиждане. На добър час. Добър час. Минути на отдих, консумовство, преглежда пресата. Пресата. Вече. които мигат през определен интервал от време. Нещо подобно на аварийните рогачи при автомобилите. Така децата ще бъдат по-лесно забелязване на улицата на много танки. Лесно ли е за направено на това проект? Устройството е лесно за реализиране, изпълнява се с достъпни елементи и материали. Ще сложат в молнията. Я надуй бомба. Ладно, баща. Правителствени среди непрекъснато създаваха трудности на нашите митнически власти по пропускателният режим, по задържането и преминаването на български граждани мюсюлмани. Нашите правяха всичко възможно, допълнителни влакове, удължено работно време, непрекъснато. Това нещо се саботираше от ответната страна с цел да създават трудности. Днеска по решение на турското правителство границата е затворена за български граждани мюсюлмани. От днес нататък не се пуща. От турска страна, не от наша страна. Това, което се очакваше и се предвиждаше от нашите правителствени среди, от партията, от целият народ, го чувстваше това нещо. Това вече е прекратено. Работа може би не е много О, може би сравнение. Рънкави ще почне да мала, това знам ли го много да така престане.
Така едното отрязано обаче. Едното отрязано и другото. Ей, добре. Випускниците от випуск Чавдарци 89-та преминаха успешно първия етап. Заместник началник на училището полковник Митев. Здравейте, другари випускници!